до 2008 година и че България ще 25 хилядни водиме на Италия. Ансамбълът на Франция. Да, и въпреки това смятам, че все пак нашия силен уред тепърва предстои лентите. Точно това имах предвид. И вярвам, че на ленти ще вземем още по-висока оценка и ще успеем да запазим преднината си пред италянките. Което е много важно. Което е важно, да. Лентата е, бих казала, и двете съчетания са достатъчно добри, но лентата ни е по-добра и като изпълнение, и като композиция. Липса на синхрон. Липсва синхрон, аз казах така, това, което силно ме впечатли са гимнастичките на Беларус и на Италия, където синхрон е така най-видим и най-добре се вижда работата за синхрона в съчетанието. Да, защото дори при рускините се наблюдаваше малко. И при рускините, и при нас още има какво да се желае, но аз казах, че все пак имаме достатъчно време до Олимпийските игри, има много неща, които трябва да изчистиме, да коригираме. На този етап мисля, че нещата са такива, каквито трябва да бъдат и сме в правилната посока. И вървим в правилната посока, да. Това е най-важно. Ансамбълът на Франция не е заплаха за нас. Не. Не, но те бяха тук на подготовка. С Ева Серано. С Ева Серано. Те се подготвят от Людмил Коцев, хореограф, на който изключително много едно невероятно име в българската гимнастика. Човекът, който се грижеше така за поколенията най-силни гимнастички на България. И така доста личи неговата работа, но самите французойки също нямат кой знае какви претенции. Радостното е, че в този спорт, както и в много спортове, разбира се, съществуват държави и национални отбори, за които спорта е истинско удоволствие. Не на всяка цена. Медали, успехи и така. Фактически те доукрасяват, те правят красотата и всичкото това, на което се наслаждава българския зрител. Трябва да има такива отбори и хубаво, че ги има. Пример е Ева Серано, която се наслаждаваше наистина, беше една изключителна гимнастичка. Значи тя освен, че се наслаждаваше, тя беше много силна гимнастичка, имаше сериозни амбиции за медали и ги постигаше. Тя направи така истински фурор във френската художествена гимнастика с нейните титли и медали и така нататък. Така че тя наистина е явление, защото... Явление, наистина. Все пак да не забравяме, че тя беше подготвена от Снежана Михайлова, българска треньорка, която направи чудеса с нея. Наистина направи чудеса с нея. Ами, доколко е хубаво, доколко не е хубаво. 7-ма позиция за Испания, 14-350. Много български... Остана да наблюдаваме и последното изпълнение на молдовски ансамбъл. За съжаление пак изпуснахме част от него, но все пак да го проследим. Обръчи и бухалки. Не очакваме заплаха от тяхна страна за... Не. Фолклорни ритми, често използвани в художествената гимнастика.
Коренно различни са екипите от преди време, от преди години и много шарени наистина станаха, но много атрактивни. Атрактивни са и аз мятам, че всичко се развива, не само гимнастиката се променя, екипите се променят, грима се променя. По-интересно стана, отколкото с обикновените трика, както беше преди години. Бяха така, просто еднотипни. Така както във фигурното празелене костюма има изключително значение и за подбора на музиката, и за стила на самите фигуристи по същия начин и в художествената гимнастика. И мисля, че това е едно добро решение. Както и позволяването на това да има полички, които в някои случаи така прикриват по-неблагоприятна физика. За да бъде малко по-снисходителен коментара за визията на една гимнастичка. Така че няма нищо лошо в това, че... Защото сме свикнали те да са клощави, буквално. Просто не всяка от тях успява. Да. 8 позиция за Франция, 14-200. Ами, тук съм малко изненадана, въпреки че имам пристрастия, но ако трябва да бъда обективна, те на... Ето го и класирането. Да. Русия на първо място, България на второ, Италия трето и Беларус четвърто. Изключително изненадващо. Все пак Русия... Изненадващо класиране? Не е изненадващо. Изненадващо трета и четвърта позиция на Италия, Беларус, пък първа на Русия. Напротив. Напротив, аз мисля, че класирането до момента е изключително реално. Страхотна ще е битката за второ и трето място, според мен, между нас и Италия. Аз мисля, че ние ще си останем в тройката, че Беларус ще бъде извън тройката. Заради грубите грешки, които допуснаха една груба грешка, която наистина се оказа фатална за Беларус. И си мисля, че до момента е реално класирането. Наистина е реално класирането. Все пак да не забравяме, че рускините са играли лента и телянките, а нашите са играли обръчи. Което ни е по-слабия елемент. Първа позиция, разбира се, защото е нова ротация. Това е изключително висока оценка. Това е срамно висока оценка, но... За тяхното изпълнение вие просто не... Това е действителността понякога в художествената гимнастика. Случват се и такива срамотии. Не сте доволни от оценката, която за това изпълнение тяхно. Това е изключително висока оценка и такива грешки драстични съдийски не трябва да бъдат допускани, ако искат спорта ни да бъде уважаван. Винаги има проблеми с допускане на грешки. Да, но така... Твърде финно се правят комбинациите. Твърде финно, докато сега това е просто драстична глупост от страна на съдийския апарат. Така че аз смятам, че класирането до момента е абсолютно реално. Мисля, че нашите им предстои най-силното им съчетание.